В следващите минути ще разберем повече за една иновативна процедура за подмладяване, борба с кожните несъвършенства и загуба на коса. Вижте какво представлява плазмотерапията. След това започваме и разговора в студиото. Естетичният дерматолог доктор Анна Пейкова е мой гост. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Видяхме кадрите, това, което всъщност представлява плазмотерапията. Източват ни част от собствената кръв. Така ли е? И след това я налагат на проблемни места. Да, значи това е един много иновативен метод, който се базира на естествените защитни сили на организма. Тоест, организма е достатъчно съвършен, може да се самолекува. И точно тази технология е залегнала в този плазмен лифтинг. Източва се 8 мл кръв, собствена кръв, центрофугира се и от нея се извличат само тромбоцитите, които всъщност са много мощни активатори на растежни фактори. Тоест, когато ние се порежеме, за да зарасне раната, кръвта се съсредоточава точно тази част от кръвните клетки, тромбоцитите, и те започват да активират тези растежни фактори и раната зараства много бързо. И тази технология е приложена от швейцарски учени, за да може кожата да се активира и сама да се регенерира. За какви проблеми кожни може да бъде ползвана тази терапия? Общо взето, тя се използва не само в естетичната медицина и дерматология, тя се използва и в ортопедията, използва се вече и при зъболечение, при поставяне преди или след поставяне на импланти. Общо взето, това е една мощна регенерираща терапия. В естетичната дерматология най-добре приложима е при кожа, която има множество белези. Белези от акне, белези от шарка, за повлияване на финни линии, бръчки, за стягане на кожата, за избистряне на тена, за пигментации също, защото сега съвременното схващане за пигментациите е, че организма сам може да се справи с слънчевите пигментации, когато се активират тези растежни фактори. Знам, че се прилага и при косопат или съответно загуба на коса, така ли е? Да, много добър резултат се получава при косопат, който е реактивен. Не този косопат, който е свързан с някакви вътрешни заболявания, а реактивният косопат, който е на стресова основа. Колко често трябва да се правят терапиите, така че да се избистри видимо тена, да се повлияят бръчките? Всичко е много индивидуално. При една, добре изглеждаща кожа, без дълбоки белези и някакви значителни проблеми, може да се приложи веднъж месечно в рамките на 3 поредни месеца.
Тя се прави като мезотерапия. Първо пациента стои с един упойващ крем на лицето, за да няма дискомфорт, и след това се правят множество набождания, като най-подходящи са лицето, шията, деколтето, горната част на ръцете. И това се прави с игли, да, повърхностно, абсолютно неболезнено, като червенината, която се появява, и пъпчиците, които се образуват при инжектирането на плазмата, изчезват много по-бързо, отколкото при една обикновена мезотерапия. Значи на другия ден човек е абсолютно адекватен, нали, годен за работа. Има ли хора, за които не е подходяща тази процедура? Някакви странични ефекти? Да, общо взето не е подходяща за хора с автоимунни заболявания, макар че тироидита на Хашимото сега е в процес на, как да кажа, все още чакаме потвърждение дали може при него да се прилага, но трябва внимателно да се подхожда. Ракови заболявания също са противопоказания, както всички естетични процедури, и вече някакви локални проблеми. Ако има херпес, ако има възпалена кожа, дерматит или някакъв друг кожен проблем, първо трябва да се отстрани и след това да се прилага въпросната терапия. Споменахте, че се повлиява добре акнето. При тинейджери подходяща ли е тази терапия? Има ли долна граница? Значи не при акне активна фаза, а при белези от акне. Когато има акне, трябва да се лекува активно, нали, с антибиотици или там средства. И след това вече при белези може да се прилага. Но общо взето се прилага при хора след 30 годишна възраст. Как се повлияват дълбоките бръчки, основно по челото, тези тук покрай носа? Има ли видим ефект още след първата процедура? Това не е терапия за дълбоки бръчки. Трябва да се разграничат отделните процедури. Тоест, ако има едни дълбоки бръчки на челото и назолабиални, те първо трябва да се третират с ботулинов токсин или с хиалуронова киселина, след което вече кожата да се регенерира с тази плазмена терапия. Значи, плазмата води до образуване на нови съдове, на нови клетки, стяга еластичните влакна, образуват се нови еластични влакна и колаген, но не до толкова, че да запълни липсващи обеми. Ако имаме липса на обем, нали, падане на кожата, изчерпване на масната тъкан, тогава вече се прилага в комбинация с други процедури, като доброто е, че няма странични ефекти, защото все пак това е нашата собствена кръв. Споменахте други процедури. С какви други се комбинира плазмената терапия? Може да се комбинира с хиалуронови филари, може да се комбинира с радиес, може да се комбинира с ботулинов токсин. Общо взето всички, които, но в определена последователност. Не е добре да се правят 2-3 процедури наведнъж. Има ли някакви специални предписания, които трябва да спазват хората, които са си направили такава терапия? Специална грижа? Да, както всички естетични процедури, не е добре да се посещава сауна, солариум и басейн 3 дена след процедурата. Не е добре да се слага грим веднага след процедурата. И общо взето това е да предпазваме кожата от инфектиране. Това е основното, защото при обожданията горе-долу 3 дни са необходими, за да се свият местата на обожданията, така че кожата да стане абсолютно здрава. Има ли период от годината, в който се прави тази терапия, или е целогодишна? Не, може да се прилага целогодишно, като пак ви казвам, добре е да не се изложите на слънце веднага след процедурата. Друго нещо интересно, свързано пак с плазмата, е нов препарат, нова технология, в епроветките, както в епроветката, в която се извлича кръвта, се съдържа и хиалуронова киселина. Това е нещо ново, целуларен матрикс се нарича. При тази терапия, освен собствена кръв и нашите тромбоцити, има премесена неумрежена хиалуронова киселина, която дава допълнителна хидратация на кожата. Тоест, ние освен регенерацията, възстановяването на кожата,
което правиме с плазмата, допълваме с една допълнителна хидратация на кожата. Примерно след летния период, когато кожата е много дехидратирана, това е една много подходяща процедура. И за третиране на финни линии и бръчки, знаете, има сухи кожи, които просто се нацепват в областта на бузите и това трудно се третира с филър. Трябва да е или повърхностен филър, защото иначе остават белези и подутини и затова тук вече може да се приложи този целуларен матрикс, който освен регенерацията, както казах, има и добра хидратация. Има ли клиенти, които по някакъв начин не се чувстват добре от взимането на кръв или след това от обожданията? При тази швейцарска технология кръвта е доста малко. Значи това е една епроветка, която е 8 мл и няма до сега при моите пациенти не се наблюдава такъв въпросен дискомфорт. Колко време отнема процедурата? Най-дълго е престояването с упойващия крем, около 20 минути. Иначе цялата процедура, центрофугирането е 5 минути, след това инжектирането е в рамките на 15 минути. Горе-долу около 45-50 минути. След това може ли човек да стане и да си тръгне или трябва да може, да полежи? Това е доброто на тази естетична процедура, защото човек може с един леко цветен слънцезащитен крем дори да се върне на работа, но все пак препоръчително е да се прави вечер след работа, за да може да се възстанови напълно лицето и на другия ден, защото винаги може да очакваме някаква при по-реактивна кожа, например, може зачервяването да е по-дълго и затова е добре все пак да не се ангажира човек с някакви важни срещи. Ще използвам случая, че сте тук при мен, за да ни дадете ценни съвети за това как да се грижим за кожата в този преходен сезон, в който единия ден е 20 градуса, на следващия ден е около 3-4. Кожата безспорно е стресирана, наблюдаваме и лющене, и зачервяване. Какво можете да посъветвате? Основното, което трябва да не се забравя в този преходен период е слънцезащитния крем. Много често подценяваме ролята на слънцезащитния крем, защото точно сега е момента, в който кожата е била, как да кажа, на тъмно и изведнъж започва тази масирана ултравиолетова светлина, която атакува нашата кожа и води до пигментиране. Много е важно да не се забравя този слънцезащитен крем. Може да е с по-нисък фактор, 15, 30. Вече има толкова различна и добра козметика, усъвършенствана, която не белее, добре, изравнява с цвят, без цвят, общо взето. Това е основното, което трябва да се прави. И хранителните добавки, съдържащи антиоксиданти. Това също свободните радикали от ултравиолетовите лъчи и тези, които се образуват в нашето тяло, те са основните фактори, които увреждат кожата и причиняват стареенето. Така че хранителни добавки, съдържащи антиоксиданти, витамин С е един много, много добър антиоксидант. Можем да го приемаме като хранителна добавка, може да го слагаме като крем вечерно време задължително. Така че общо взето това е нещото, което трябва да се прави. Не са ли ни достатъчни антиоксидантите и въобще полезните вещества, които си набавяме от храната? Необходимо ли е наистина с хранителни добавки? Аз лично въобще не съм им фен. Да ви кажа, аз пък вече се замислям какво човек трябва да еде, за да се храни полезно, защото ние не знаеме какво консумираме, дори в големите хранителни вериги, ние не знаеме вече какво си купуваме. Така че дори едни зеленчуци по 2 купени от пазара, ние не знаеме какво има в тях. Така че аз се доверявам повече на антиоксидантна защита. Има много добри хранителни добавки вече на пазара, които са без химия, без консерванти, с кратък срок на годност. Колкото е по-кратък срока на годност на една хранителна добавка, тя е толкова по-пречистена. Доктор Пейкова, аз много ви благодаря за това, че бяхте днес при мен. Благодаря за покана.